Claro. Какво става, хора, аз съм Боби и добре дошли в новия клип, който ще е на една доста интересна игра, а именно LTG. В тази игра главно има зомбита и имаме една кола, която я развиваме и трябва да убиеме зомбите. Нека да започнем. Тие хора. Ето сега, иначе преди съм играли, съм я превъртял, наистина играта е доста интересна. Добре, наистина играта си е доста добра за тази година, която е създадена. Да се и коя 17, 17 и 13 години. Чекам на прошлия тема 100 долара, ако не така слабо парите. Няма хора, горилото не достига. Много по-добре. Много малко е край. Много
дошли. Поне го убих. Добре. Този бонус главно ми помага по-бързо да стигнем на целта си. Ще го запазя за края. Ще стигнем по-далече. Да минем в първия етап. $1 в брат, това рестираме. Но то пак не си да пари. Ох,
хора ще спра за малко, защото искам да събера малко пари, за да се върна чума. Окей, хора, сега събрах 3000 долара и сега ще се опитаме да грешнем до края. Сега ще се опитаме парите, но да се върна сигурно. Вижте какво стрелята имаше на бушката. Вижте как скача на сега. Това скача от първата класа. Направо ги смели, направо ги смели. И още гори бъде. Супер. Не знам, да е още какво е тук бух на мен. Но не съм си жив. Ето ти. Първият етап е приключен. От New Hope стигнахме до Десерда. Окей, хора, надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, ударете по един мощен лайн в подкрепа. Абонирайте се. Накрая ще видите, абонирайте се, също така много важно. Последвайте ме във всички социални мрежи. Аз съм Боби и както винаги, ще се видя. Peace.